Никой от 30-тината млади мъже, влюбени в офроуда, не води статистика за оказаната от него помощ за трите дни, в които регионът остана в снежна блокада. Някои ги смятат за луди глави, други просто им се радват. За момчетата е важно да помогнат. Това е абсолютно доброволно, никой не е карал. И за наше удоволствие, и нали, то си е наше хобби, което е, но просто най-вече за да помогнем на бедстващи хора. Това е нали, на офроуд клуба, когато я се обадим в 24 часа в денонощието, почти винаги са на линия. Някои от спасителите са офроуд състезатели, а Кристиан Тодоров има клас съдия от Международната федерация. Той е на принципа, че след като така или иначе горят нафта, по-добре е да помагат. И го правят вече трета година. Крайно време, преди 2-3 години също да спасяваме там, доста години. Пак не беше почистено за Болчев пътя, до Кранево имаше тапа и тогава най-много коли сме изкарали. Само вчера са извадили повече от 10 души от преспите. Транспортираха възрастен човек с чупен крак от село Свещарово до областната болница и извлякоха аварирал тир. С по няколко добре оборудвани джипа младите мъже се пробиват път там, където линейка или дори специализирана техника не стига. Издърпвали са от преспите и полицейска кола. Промоционални предложения за целия дом от мебелна фабрика Нов дом Ямбол. Изберете българското. Комбинация от високо качество и достъпни цени. Доставка веднага, защото вашето удобство е нашият успех. Заповядайте във фирмения магазин в град Добрич, булевард Добруджа 24. Мебелна фабрика Нов дом Ямбол.